5 сигнала, дами, че е време да прекратите връзката си. Чуйте, не всяка любов, дами, е за цял живот. И понякога силата е не в това да останеш, а в това да си тръгнеш. Постоянно се чувстваш виновна, дори да не си направила нищо. Той започва да те кара да се съмняваш в себе си. Няма истински разговори. Комуникацията е като бойно поле. Тишината – наказание. Усещаш вътрешно, че вървите на различни посоки. Твоите мечти вече не могат да живеят в тази връзка. Той те наранява с думи, действия или мълчание и после се държи така, сякаш нищо не е било. Най-ясният знак – загубила си себе си, скъпа. Усмивката ти вече не е същата. Светлината в очите угаснала. Ако се разпозна, знай, че не си сама. Аз съм тук, за да ти помогна. Имаш право да бъдеш щастлива. Имаш право да бъдеш обичана. Бъди готова за ново начало. Стани част от първата и единствена система в България за дълбока женска трансформация. Мастър Яшов, очаквам те.